Задраскал си Наоми Кембъл. А ти? Наоми Кембъл. Ами верният отговор е Наоми Кембъл. Не бе, тя не съм задраскал. Как ще не ще? Не, тя не съм утра. Не, как ще утра? Ти лут ли си? Ако беше си, беше да му е вкарала една топалка в главата. Спокойно. Какво? Аз видях, че го задраска пац. Ама защо? Наоми Кембъл съм написал, сега виждаш, че съм написал първия път. Защо го Аз се драскаш? обърка с... Аз искам мастър с един отговор. Ето от отговор, Наоми Кембъл. Ама под за него да какво е? задраскано и продължаваш. Нищо няма, кой май задраскам се. Бионсе, не ли? Не. Как съм Наоми Кембъл съм оправдал? написал са. Ама защо го триеш? Ама не съм го изтил. Това е трение, това е трение. А отдолу Това е какво е? трение. Задраскано е. Това е трение. Стои се. Защото нямаше... Наоми Кембъл съм стига написал сега. да не ми го връчи са. Не го брем. Не го Защо го брем. триеш? Защо го Ама защо го триеш? Не съм го изтрил, това е трение. Просто... Виж го как се обяснява. Виж го как се обяснява. Абе, какво се обясняваш да не си го включиш по цял ден?